Следващите поред находища са това в Надежда и това в Свобода. Разкрити са чрез два експлоатационни хидроложки сондажа. Това в Надежда през 86-88 година, а това в Свобода през 67 и 75 година. Единият сондаж в Надежда е с каптажно съоръжение, а този сондаж в Свобода се използва за нуждите на стадион Локомотив, без въобще да са направени изпитания. При опитно водочерпване в Надежда е установен дебит около 7 литра в секунда и много висока температура, 53-54 градуса, доста висока минерализация. В Свобода дебита на водата превишава 7 литра, температура 52 градуса, също с обща висока минерализация. Няма утвърдени експлоатационни ресурси. При находището в Свобода такъв тип води са подходящи за бално лечение при стомашни, чернодробно-жлъчни, бъбречно-роботични, обменни и кожни заболявания. Находището в Илиенци е разкрито през 1984 година чрез два дълбоки сондажа между 900 и 1200 метра и при двата е разкрита вода с дебит между 1 и 3 литра в секунда и температура 47 градуса. Химически анализ показва, че водата е с изключително висока минерализация. По потенциал и възможности за използване находището е аналогично с това при село Дребич. Находище Овча купел. До средата на 19 век в Овча купел, или по-точно в района на Овча купел, е имало малък топъл извор. След земетресението 1858 година се появява един голям фонтан и се образува голямо минерално езеро. От края на 19 век минералната вода се използва за бално лечение. През 1915 година е каптиран извор. В периода 58-63 година са направени 3 сондажа за проучване в района на естествения извор. Открита и каптирана е вода само при един от сондажите. По химичен състав водата е сулфатно-хидрокарбонатно калциево натрия. Минерализацията е висока, има варираща радиоактивност, използва се за бално лечение, рекреация и хигиенно-битови нужди. Водата от това находище е полезна при лечение на чернодробно-жлъчни, стомашно-чревни и обменни заболявания, при преобладаващи спастични и възпалителни явления с болестна симптоматика, ставни дегенеративни заболявания, профилактика и лечение на лекостепенни остеопорози. Находището няма утвърдени експлоатационни ресурси. Ето ви копия на снимчици. На първата снимка е показано езерото, което е образувано след земетресението 1858 година и в което се киснат животни, за да се излекуват от кожни заболявания. Отдолу е показана сградата на минералната банка Овча купел и една снимчица от лечебния плаж в Овча купел. Находището в Горна баня се намира в югоизточните склонове на Люлин и на около 9 км югозападно от центъра на София. Минералната му вода е изучавана доста от различни специалисти. До 1958 година в района на находището са съществували 3 каптирани извора с общ дебит около 4 литра в секунда и температура на водата между 20 и 41 градуса. Главният извор, така наречения базни каптаж, е прекаптиран 1947 година. Дебитът на водата вече е 2 литра на секунда и температура 41 градуса. Водите на останалите два извора, Домус, Дере и Газната, са с дебит съответно литър, литър и половина в секунда и температура съответно 20-28 градуса. По химически състав водата е силно алкална, хидрокарбонатно-сулфатно-натриева с ниска минерализация и практически без радиоактивност. Находището има утвърдени експлоатационни ресурси.
В 1958-1961 година са направени 4 сондажа. 2 от тях се използват на самоизлив за бутилиране в водоналивния завод. Водата е с 9 литър 2 литра в секунда и температура 33 градуса. Основният водоизточник захранва бутилиращия завод, вълноуречебница и питейен павилион до нея. Дебитът е 5-6 литра в секунда и температура 42 градуса. С тази вода се лекуват стомашно-чревни заболявания, заболявания на черния дроб и жлъчните пътища, бъбречно-онкологични заболявания и бъбречно-каменна болест. С нея се прави профилактика и лечение при подагра, оловни, манганови и други интоксикации, както и инхалации при алергични заболявания. Ето архивни материали, пощенска картичка, фотография, картотечен фиш от нашия научно-документален архив за сградата на минералната баня в Горна баня. Находище Княжево се отнася към находището в скалната подложка на Софийския гребен, разположено е в квартал Княжево, между планините Люлин и Витоша, по десния бряг на река Владайска. То е обект на изучаване от края на 19 до началото на 21 век от различни специалисти. Установени са две групи извори, източни при минералната баня, които са каптирани в началото на 20 век, и западни извори, известни като Клисурска баня, също каптирани. 1961-1966 година около минералната баня са направени 3 сондажа, с които също се открива вода. През 1967-1971 година са направени сондажи в централната и в западната част на находището. От 6 сондажа са каптирани само 2, другите са ликвидирани. Каптираните сондажи захранват чешми. Проведените 1988-1992 година хидроложки наблюдения установяват намаляване в дебита и напора на водата, което се обяснява с прокарването на много кладенци в района на Княжево и североизточно от него. Минералните води на находището са азотни, хидрокарбонатно-сулфатно натриеви с ниска минерализация и силна алкална реакция. Водите са с ниска радиоактивност. Използват се за бавно лечение, бутилиране на натурална минерална вода, хигиенно-битови нужди и свободно водоналиване. Значителна част на жалост от общия дебит остава неизползвана. Находището има утвърдени експлоатационни ресурси. Ето едни недостатъчно добри снимчици на старата баня в квартал Княжево, публикувана 1939 година в списание Сертика и една от съвременните чешми в квартал Княжево със свободно водоналиване. Находище Банкя. Това е първото находище на територията на Столична община. Изворната зона на находището има площ около 200 квадратни метра. Намира се в западната част на града. Преди каптирането е имало 15 естествени извора. Първото каптиране е станало през 1905 година и е обособен, както обикновено, така наречения бански каптаж. Събрана е водата на всички извори, с изключение на извор Света вода, каптиран югозападно от банския каптаж. През 1961 година се прави сондаж в близост с този каптаж, който също е каптиран и включен в експлоатация. Обособява се така наречения голям кладенец. В периода 1964-1970 година са направени 3 експлоатационни сондажа и още 2 са оборудвани за наблюдение. Находището има утвърдени експлоатационни ресурси. Минералните води на находище Банкя имат еднакъв химичен състав. Водата е прясна, с слаба минерализация, изотермална, температура 36-38 градуса, умерено алкална, хидрокарбонатно-сулфатно натриева, слабо радиоактивна. Ползва се за бавно лечение, рехабилитация, профилактика, рекреация и битови нужди. Лекуват се сърдечно-съдови заболявания, нервни заболявания, артрит, ревматизъм и други. Пиенето на вода лекува чернодробно-жлъчни болести, нарушена обмяна и различни интоксикации. Водата на източните баняне се използва за бутилиране. Ето пак снимчици. Каптажа от 1905 година, модерното каптиране чрез дълбок сондажен кладенец, от 20-те години сградата в Банкя,
нова снимчица на челната фасада на сградата Банкя. Това е снимка на диплома, която подготвихме по случай честванията на 100 годишния юбилей на сградата на Минерална баня в Банкя през 2010 година. Находище Панчарево е на територията на Столична община. То е дадено от държавата с стопанисване и ползване от Столичната община. Намира се на 12 км югоизточно от центъра на София. Разположено е на север от селото, което е балнеоложки курорт от местно значение. Има утвърдени експлоатационни ресурси. Състои се от две групи извори. Западната разположена на левия бряг на река Искър, до сегашната сграда на баня. Източната група остава в коритото на реката. През 1894 година два от старите басейни, римски, са използвани като капалня, са възобновени, са започнали да бъдат използвани като капалня до построяването през 1903 година на банската сграда. През 1937-1938 година е направен каптажа на западната група извор. Тогава е измерен общ дебит над 4 литра в секунда и температура 47 градуса. Източната група извори е на площ около 30 квадратни метра. През 1902 година е измерен дебит малко над 4 литра в секунда и температура 48 градуса. След изграждането на язовир Панчарево, тази група извори остава на дъното на язовира. През 1956 година е направен общ каптаж с надзидана кула, гъбата, която всички знаем, над нивото на язовирната вода. През 1959 година е прекаптирана западната група извори. Изградена е каптажна галерия тип тунел. В периода 1972-1993 година са извършвани системни хидроложки наблюдения на находището в Панчарево. Водата от двата извора е хидрокарбонатно калциево магнезиева с общо взето ниска минерализация. Умерено твърда, умерено радиоактивна. С нея се лекуват заболявания на опорно-двигателния апарат, периферната нервна система, гинекологични заболявания, стомашно-чревни, бъбречно-онкологични заболявания. Снимчици на водата в двата каптажа, тунела и гъбата, или по-точно каптажната кула на минералната вода, над язовирната вода. Находище Железница с голям потенциал, също дадено за стопанисване и ползване на Столична община. Намира се на 2 км източно от Железница и се появява чрез две групи естествени извори, за жалост не е разработено. Едната група извори е на река Селска, другата в долината на река Ведена. В долината на река Селска изворите са около 13, два от тях са каптирани с плитка бетонова шахта. Дебитът на изворната група варира от 3 до 9 литра, а температурата от 23 до 32 градуса. През 1972-1973 година са направени два сондажа за проучване. Те са оставени на самоизлив. В 2011 година е установен общ дебит около 10 литра на секунда и температура 28 градуса. Находището все още няма утвърдени експлоатационни ресурси. Едно интересно находище е Казичене равно поле, дълбоко и плитко. Също е на територията на Столична община. Казичене равно поле дълбоко е с най-висока температура. Разкрито е през периода 1980-1987 година, когато са направени общо 16 сондажа, 4 в района на Казичене, което попада към Столична община. Равно поле е към община Елин. Открита е вода с температура в Казичене 80 градуса, а към Равно поле вече температурата на водата намалява до 50-60 градуса. Един от сондажите има утвърдени експлоатационни ресурси, а другите са затворени и не се ползват. Водата е хидрокарбонатно-фосфатно натриево калциева с температура 60-81 градуса и сравнително висока минерализация. Минералната вода може да се използва от това находище за болнолечение, профилактика
геотермална енергия, за добив на геотермална енергия, за битови нужди, рекреация и спортни цели. Находището Казичане е разкрито през 1966 година при сондаж за проучване на Софийския въглищен басейн. Сондажите при Казичане са 11. От тях за използване са оборудвани само 2. Другите са затворени и не се ползват. Един от сондажите е кафтиран и се използва като чешма за задоволяване на питейни и хигиенни нужди. Дебитът е по-малко от литър за секунда, а температурата 39 градуса. Водите на това находище са хидрокарбонатно натриеви, като минерализацията варира от слаба към висока и температурата от 36 до 65 градуса. Това са азотни, содови, слабо минерализирани води с относително повишено съдържание на хелий, благоприятни питейни и лечебни качества. Тази минерална вода може да се използва в балнеолечението, профилактиката, добив на геотермална енергия, хигиенни нужди, рекреационни спортни цели. Ето снимчица на тази чешма, която е свързана с кафтирания сондаж при Казичане, която се ползва. В следващите 10 слайда сме представили находища, разкрити най-вече при сондажи за проучване на Софийския въглищен басейн. С изключение на находището при Чепинци, те са без утвърдени експлоатационни ресурси, имат различен дебит, различен химичен състав, различна минерализация, предимно много висока. Това са находища на изток, север и северозапад от София при населените места Долни Богров, Горни Богров, Чепинци, Светограчане, Билимирци, Гниляне, Нови Искър, Мрамор, Требич, Топлославци. Започваме с находище Долни Богров. Долни Богров долно е разкрито чрез 2 сондажа в района на селото. През 2011 година дебитът е бил по-малко от литър за секунда и температура 48 градуса. Водата е хидрокарбонатно-сулфатна натриева с много висока минерализация. Находище Долни Богров горно, разкрито при проучвателно-експлоатационен сондаж през 1992 година. При опитно водочерпене дебитът е около 7 литра за секунда, температурата около 24 градуса. Водата е хидрокарбонатно-калциево-магнезиева с висока, но по-ниска от тази при долно находище минерализация. Находище Горни Богров, разкрито е през 1966 година. Водата на самоизлив е с дебит малко над 4 литра в секунда и температура 45 градуса. В 1996 година е измерен дебит, който е почти 4 пъти по-нисък от измерения в началото, а температурата с 1 градус по-ниска. Водата изтича неоползотворена в канала. Хидрокарбонатна натриева е с висока минерализация. Находището в Чепинци е разкрито 1965 година на дълбочина около 1000 метра, е разкрит самоизлива. Първоначалният дебит е около 13 литра в секунда, температурата около 50 градуса. През 2011 година е измерен дебит близо 3 пъти по-малко. Находището има утвърдени експлоатационни ресурси. По химически състав водата е хидрокарбонатно-сулфатна натриева с много висока минерализация. Лекува бъбречно-логотични, стомашно-чревни, чернодробно-жлъчни, обменно-ендокринни, опорно-двигателни, неврологични и гинекологични заболявания. Може да бъде използвана в балнеолечението, профилактиката, за добив на геотермална енергия, за санитарни хигиени нужди, рекреация и спорт. Находище Светограчане е с първоначален дебит 12 литра в секунда и температура 48 градуса. В периода 73-77 година дебитът намалява близо 2 пъти и температурата с близо 2 градуса. Водата е хидрокарбонатно-натриева с обща висока минерализация. Находище Билимирци, разкрито е също в 60-те години. Първоначалният дебит е 1 литър за секунда. В
Впоследствие спада близо 2 пъти, температурата е около 30 градуса, сега няма самоизлив. Водата по химически състав е хидрокарбонатно-натриева, сулфидна, с висока минерализация. Подходяща е при хронична интоксикация с тежки метали, стомашно-чревни, чернодробно-жлъчни обменни заболявания. Находището няма потенциал, единствено може да се представлява интерес в балнеолечението. Находище Гниляне, открито 65-та година, вода на самоизлив с дебит близо 5 литра в секунда, температура 44 градуса. При сондажните проучвания в 70-те години дебитът вече е близо 4 пъти по-малък, температурата с 2-4 градуса по-ниска. По химически състав водата е хидрокарбонатно-натриева с висока обща минерализация. Находище Нови Искър, първоначален дебит при разкриване 66-та година, близо 2 литра в секунда, а през 70-те години намалява близо 2 пъти. Температурата е 40 градуса. Химическия състав на водата я определя като хидрокарбонатно-натриева с висока обща минерализация. Находище Мрамор, разкрито 66-та година, водата е силно газирана. Сондажът започва да изтича с дебит литър и половина при температура на водно-газовата смес 42 градуса. Химическият състав на водата е хидрокарбонатно-натриева с висока обща минерализация. Требич, находище разкрито 73-та година, първоначален дебит 2 литра в секунда, температура 51 градуса. При проучване 2011 дебитът е намалял близо 5 пъти. Сондажът е каптиран, като водата е отведена до хигиенна баня, която за жалост не се използва. Водата е хидрокарбонатно-сулфатно-натриево-калциева с висока обща минерализация. Такива води са подходящи при стомашно-чревни, чернодробно-жлъчни, обменни и бъбречно-логотични заболявания. Находището е закрит тип и ресурсите му са ограничени. Представлява интерес в балнеолечението и профилактиката. Находище Доброславци, последното, на което ще обърнем внимание, разкрито 1974 година с 3 сондажа в района на селището. Първоначалният дебит на самоизлива е близо 5 литра в секунда, температурата е 41 градуса. През 1998 година близо 6 пъти е спаднал дебита, а през 2011 близо 10 пъти, температурата е 39 градуса. 40 градуса, да. По химичен състав водата е хидрокарбонатно-натриева с висока обща минерализация. Благодаря за вниманието.